Аз ще си правя къде. Okay. Рем, как се казва Рем бренд Клейн? Да. Окей. Влака? Ор не, трамвая. Рем бренд Клейн, знаеш какво? Не. Един фрик шоу там. Да, това да си знам в къщите. Какво да му хърля? Окей, со. Ние сме в центъра и се разхождаме. Уей. Център не е ли по-надолу? Какво значи център? I have no idea. Like downtown. Downtown Amsterdam. Е, само това ли можеш? Влогинки се стрехи. Можеш да кажеш здрасти. Днеска е дикъв стен. Утре 8 март. Стен е майка на дел. Не е студен. Чакай, снимай сексуал. Къде? Това? Да. Окей. Okay. На три етажа сексуал. За... Ние днеска спрям на туристи. Все едно не живеем тук. Туристовчико. Аз съм с турист. Окей. Okay. Чакай на там, напърна. Окей. Okay. Мило... Стая камерата, али да посичаме? Айде. Е, ме е интересно. Айде по-бързо. Окей, тук чакаме. Сакър кулелета. Кулелетърс. Сърдър YouTube влог for your life now, so... Диво. Кой ще ма гледа? Да имаш, I don't know, 50,000 followers. Кой ще ма гледа? Защото все едно няма хора. Вземеш да даваш трева за if you post here. Да знаеш, че това се записва в момента и продължаваш да говориш. И ще имаш 200,000 коментара. Окей, so в момента вървим... Това какво се нарича? Аз се нарича вътрешко. Е, това за Тони е вичка и магазини от ляво на дясно. И така. Окей. Okay. Окей, okay, аз го изключвам, ако искаш да кажем чао. Чао. Окей, okay, so... Right. В тези големите лодки живеят хора. Apparently. So cool, your address changes every week. It's true. Ти писне то, сина, и го от до next канал. Ти канали. На всяка улица има канал. Това са им къщичките. Or апартамент. Покажи мякове. Или до момент, само ще слушам музиката. Бай, манго. Ама... Нали не е проблем да ги снимам? Ами, трябва да му ставиш преди да ги снимам. Ами, скай, аз ще държа камерата отдолу. Ами, те са с аккордиони, не? Ай, юм. Да, е така да съм. Какво? Българското му гаде. Какво е тук гаде? Българските мангали. Давай, един най-петел, сега ще почат тук. Ще пеят. Ме, сечи. Ме, сечи. Йо, йо. Ти си лъв. Някой правил... Донат. Тук с такава няма. А. Някой водката отшла. Seriously.
А Мило, как се казва този парк? Е, нещо парк. Какъв? Не знам. А? Не знам. Много е сложно. Както е най-школанската имена са с 25 букви. Какво? Окей. Май там на там. Не ли там? Виж къде са колелета. Идемо, там е в там. Трябва съм дали у нея ще изградят някакъв кичек. Те са музиканти, те не са. Не бе да го изсвирят. А. Аз със централна града също мага не съм ги виждал. Сигурно. Свидаха някакъв кичец. Искам да видя тази статуя, но не мога. Не съм далеч.